Здравейте! Днес ще работим с Clipchamp в онлайн вариант. За да може да влезете в това приложение, трябва да използвате някои от следните възможности. В случая аз ще вляза с мой Google акаунт. Разрешавам и влизам. Това е началната страница на Clipchamp. В случая нас ни интересува да създадем ново видео, така че можете да изберете този бутон Create a New Video. Това е средата за работа в Clipchamp. Тук отстрани виждате първото, което ви се зарежда, вашата медия, това, което вие ще вмъквате. Можете да го взимате от вашият компютър. Видео, аудио, снимки и така нататък. В случая аз ще зареда примерни. Ще взема едно аудио и ще взема няколко изображения. Всъщност това е много голямо. Това е всъщност вече готовото. Това ще взема. Това и това да речем. Тук друго за момента няма да взимам. Затварям го. Сега мога да вмъкна първо да има някакъв заглавен текст, който можете от това меню текст да изберете и да разгледате. Имате голямо разнообразие. Наистина е хубаво да ги прегледате и да видите кое ще бъде най-подходящо за вашия случай. Имайте предвид, че те са на английски изписването и когато ги вмъкнете и започнете да пишете на български, може да се промени ефекта. Просто разгледайте ги наистина. Сега зависи за какво ви трябва. Например, аз ще използвам този. Вижте го как изглежда. Ако въведа текст Ден на водата, кликайки тук два пъти, ми се активира ето това меню. Тук ако дойда на текст, мога да смена текста, например Ден на водата. Ден на водата и виждате веднага как се променя, т.е. поддържа го, защото е Монсерат, но ако не ви харесва, можете да изберете и да потърсите някакъв друг вариант. Виждате, че тук има някакъв допълнителен нюанс. Ако ето пускам го. Виждате, сменя се цвета. Това всъщност беше и ефекта, който използвахме наистина за експортването на видеото. Можете да го намалите, да не е толкова дълго. 2 секунди, между 2 и 3 е достатъчно. И след това се прибира. Тук в медията мога да вмъкна видео и да видите как изглежда. Т.е. отзад на фон може да стои. Реално текста е на прозрачен фон. И затова отзад ми позволи да вмъкна допълнително видео. Сега ще вмъкна най-отдолу аудиото и го слушаме. Опазване на ледниците. Ключът към чистата вода. Всяка година на 20... Така, чувате тук едни излишни и така нататък. Това нещо трябва да се изчисти. Опазване на ледниците. Ключът към чистата вода. Ето до тук ще го изрежа. В случай обаче изрязах и горната лента. Ако искам да режа единствено и само аудиото, трябва да кликна отдолу. И след това мога да го изместя.
ледниците, ключът към чистата вода. Всяка година на 22 март отбелязваме Световния ден на водата. Така, ето тук трябва да го поставя и тук да се получи Ден на водата. Опазване на ледниците, ключът към чистата вода. Всяка година на 22 март отбелязваме Световния ден на водата. Това е ден, в който си припомняме. Така, мога да добавя тук друго видео. Виждате как се залепват едно за друго. Това е ден, в който си припомняме колко ценна е водата за живота на Земята. Тази година темата е опазване. Ето тук, където той казва каква е темата, мога да добавя отново някакъв текст. Да речеме този. Не зная как ще изглежда, така че отново кликайки върху него, текст и ви се визуализира. В момента е Luckiest Guy. Ако го натисна на български, трябва да видя как ще изглежда. В момент само да го чуем. Година темата е опазване на ледниците. Така ще го въведа. Така тук в случая не мога да го въвеждам, трябва директно тук да въвеждам текста. Опазване на ледниците. Виждате как изглежда в момента. Черно-бяло е. Има си и такъв нюанс. Да проверим с друг ето, този е по-голям. И за заглавие можем да го използваме. Нормално. Добре, трябва да използвам по-малък шрифт. Да речем 40. И да видя дали мога да си позволя да го разделя. Ето го. Тази година темата е опазване на ледниците. Така тук, ако кликнете, мисля, че можете да смените цветовете. Да, ето. И това отзад, например, да бъде някакво. Просто търсете цвят, който наистина ще си подхожда. Ето ви перфектен вариант, в който вие можете да имате отзад сянка на текста. Ето го, ще го увелича, за да го видите как изглежда. Тоест можем да си спестим работата в фотопея. Така, тук ако искате, можете всъщност или да запазите този ефект, или да си изберете от креатора, който мисля, че не стои зле. Добре, това е. Другото виждате как се реже и допълнително ще ги коментираме нещата.